Красив, това е специално за тебе комплект за баня, чорапки, потници. Кашин няма, я да видиме. Има гащи и не са пропуснали. Ето за Кръсницата също един комплект. И това е страхотен. Всичко има, до сутиена, до гащите, до всичко. Перфектно. И така, панталон и риза за кръстника продължават тези прекрасни, красиви дарове. Ела тук кръстник, това е специално за тебе, със здраве да си ги носиш. За нашата принцеса, за Наска, много специално, за тебе лично, със здраве да си го носиш и ти. За Нико, специално за тебе. Заповядай. И така даряват на кръстниците си един телевизор Samsung. Със здраве да си го ползвате, живи и здрави. Браво! Браво! Един прекрасен килим за хол или за спалня. Те ще се преценят, за да ходиш бос, кръстник. Точно така! И една прекрасна картина. Аплодисменти да чуем! Браво, браво! Но да знаете, че още не са приключили. Приключихме ли с подаръците? Живи и здрави, живи и здрави да сте. И така, кръстник. Сега. Елате тук с кутията, че кръстника ще се откаже след малко. Да. И така, това искам да ти кажа, кръстник. Ядахме, пихме, абе облякоха те. Абе, бос килим ти донесаха да ходиш бос. Сега трябва да се отчиташ. Сега вечер е да има. Теб, айде кръстник. Без пари за кръстник. За кръстник, така ли? Браво, Беноденча. И така, ето кутийката пристига. Играта Стари богат. Играта Стари богат. Започва сега! Оркестър е на линия. И така. Оркестър е на линия, няма и дясно. Ако можем обаче да сменим момичето, което носи кутията. И така, ако обичате, сменете момичето, която носи кутията. Но не може, може такова нещо да се случи. Не може, тя се остава там. Ще я гледате цяла вечер пред вас. Няма как. Така. И така. Кръстника има едно прекрасно желание за всички купанари. Малайски якюче, колеги. Хайде! Човека. Ми дайте му питието тук до него. А, сега вече всичко окей ли е? Да, може. А, щом всичко е окей, ти си сега вече. Те ще види домашно, той ще каже. Амине, пак откачи. 100. 200. Влизат. Не. 300. 350. 400. 400 евро до тук от кръстника и продължава. За твоите прекрасни дечица, айде мотел, колеги, оригинално. Yeah, we'll still be with baby.
да удавите кръстника ли дето? Какво се случва, мале? Ама чакайте да дадем парите, че тогава бе. Ами да. И така, 400 до тук от кръстника. 450. Май взеха да влиза да е кръстник. 500. 550. 600. 650. 700. Дайте ми регламент. Те червени домати, как и мама разлади. Те червени домати, как и мама разлади. Пойте мама излага, пойте го мама Африка. Пойте мама излага, пойте го мама Натина. Е, дума да не става, всичко стигло да остава. Ама дума да не става, всичко стигло да остава. Дума да не става, всичко стигло да остава. Слъжи ли в този джоб? Не, 700 бяха! Не. И така. 800! 800 и... 900! Влизат. 950! 1000 евро от кръстника! До тука. Той продължава. Ама, вие знаете ли колко много джобове има той? Ей, сега ще ви покажа. Какво да бъде кръстник? Един малай, колеги, един малай, бързо! И така, кръстникът продължава. Ме нищо бе кръстник. Ние приемаме и древни, и вредни, и всякакви. Давайте си. 1050. 1100. 1150. 1200. 1200 до тук. И кръстникът продължава. Какво иска? Славка и Илиан да играят тук. Малая, колеги! Малая! Давай! Айде, краси! Айде, Славка и Илиан! Направихте удоволствието на кръстника. Това беше неговото желание. До тук 1200 и кръстника продължава. 1250. 1300. Какво искаш, моето момиче? Кажи. 200-300 милиона. Айде, дайте.
ще направя. 100, 200, 300 милиона. От година ще направиш ти. 100, 200, 300 милиона. Ей, това е Младен Бенд. Браво, ме колеги, чудесни сте. И така. Моята асистентка е чудесна. И така, до тук 1300, ама ние искахте тук, обаче без нея... Никак не сме се уморили, Даш. Ние те първа започваме и набираме сили. Давай. Как ти до сега каза, че имаш толкова чубове, моля те. Така, 1350, 1400, 1450, 1500 евро аплодисменти за кръстниците! Да са живи и здрави и все така да помагат да бъдат голям гръб за това прекрасно семейство и за техните дечица. Какво да бъде кръстник? Какво да бъде? И тази прекрасна кръстница, разбира се. Какво е желанието? Шушана, колеги, айде! Пахне ли вечерта? Помоцина страж, пия шуците кръстници. Благодаря на всички. И така. Айде да почваме по масите. Тук ли ще има? И ще вървим по масите. Айде с мен. И така. Добър вечер, скъпи гости. Ще ми наред. Наред. Добър вечер. Добър вечер. Избрахме си първо вашата маса. Най-хубавата маса. И така, скъпи гости, искам да съобщя на всички. Чакай малко, колега, искам да съобщя нещо. Ще видим от маса на маса да съберем подаръците на малката кръщелница и нека да бъдем по-кратки, за да имаме време да обясваме и да бушуваме. Айде ми на море, да не хлопава. Айде ми на за бургас, да на пути малко. Да запали хлопата, да цвети ти хлопата. Да запали хлопата, да цвети ти хлопата. Да чрез на море, да бъде добре, да бъде ми те, да види ми се. Да чрез на море, да бъде добре, да бъде ми те, да бъде ми те. Ако вижда камерата, готова ли е?
Опа! Една гривничка за здраве да си я носи. Една златна гривничка за здраве да си я носи, какъжа. Живи, здрави, браво, браво! Яко да видим как да на двойни са да им сломи оркестъра. Да? Иди, мръсен кючек! Мръсен кючек! Давай, гаси! Подаръци към малката кръщелница.
Първо, чекайте. Младенчо, къде си, младенчо? Добре, баре, младенчо, има право да ти. Обървани ти, Амена, обървалете ти мен. Айде, баре, ми. Обървани ти, Амена, Амена, без да добра са, Амена. Ей, тази, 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 тази,
Има ли още до някой?
Продължаваме нататък. Здравейте, здрави! Секунда само. Добър вечер. Тук е само два небесни. Мислих да правя да гради се, да брат. Хайде! Отменя много добър приятел на Илия, отменя неговата съпруга. Като пожелавам много да се живот, на матката много здраве, много щастие и безгрешно детство. 200 евро за малката кръщелничка за Илиянка. Злато диаманти! Добър вечер на вашата прекрасна компания. Дето са мъжете. Мъжете, шо са, значи, дебели, добър вечер. Порядо шофледница. 150 от Марян Летница 15 лева лева, евро да 15 евро за оркестра Ай богат Тома Тайга Ай богат Живи, живи!
Живи здрави! Добре, че! Добре, за Вани Лига! Първа предусетка на Славка! Дарява на малката кашелничка 100-200 евро! Нека да се живи здрави! Момчета, давайте! Давайте, момчета! Да ви върши по подаръци, един момчет, един момчет и да продължаваме на тази. Чакаме! Първо ви предучет пак на Славка. 150 евро за живи и здрави. Хайде, сик-сак, сик-сак! Сик-сак, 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 еш! Сик-сак, сик-сак, еш! Сик-сак, сик-сак, еш! Сик-сак, сик-сак, еш! Сик-сак, сик-сак, Ти ще мажете мято, когато аз ви кажа, че то
Йордан, приятел на семейството. Затарица, гражданици, Лас Вегас. Градът на мечтите. Стой в малката кръстилничка. Десет за музики на първо жички пичек видя. Айде! Приятел на Елиан. Палаза. 150 евро. И 10 точки за оркестъра. Айде, жулията, колеги. Айде. Живи, здрави, благодаря ви! Добър вечер на вашата прекрасна компания! Загайната! И така! И така, мъдочета Илиан! Дава на малката 150 евро, нека да са живи и здрави! И точки за оркестъра. 10 точки за оркестъра. Айде, най-красивите коли, най-хубавите жени, делегатите. Има още, чакайте. Дайте да съберем подаръците и да... Няма проблеми, окей. Другия брат учета, я? Маринкайдата. Маринкайдата. Другият въздушен на Барин. Барин гайдата 155 точки за оркестъра. Живи и здрави. Аха! 150 и 10 за оркестъра. Живи и здрави. Айде, не най-красивите гори, най-красивите живи. Дядото и бабата на кръщелницата. Те накрая. После. Живи и здрави! Добър вечер на вашата прекрасна компания. Добър вечер. Колю от Крушето. Колю
с неговото семейство, ще даряват. Майко, люб патрона! Това се вижда патрона. 50, 100, 150, 200, 200 евро. До тук, какво да бъдем? Оп, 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 айде колеги. Така.
Илиан, 100 евро, нека да сте живи, живи и здрави. И още 50, 150 евро. Живи и здрави. Едно кючекче. Я едно кючекче, колеги. Айде кючекче. Thank you.
бъде гласна компания за заите. Така. Надя и Жонко, Тариана Тавалдова и Янка, 200 евро, нека да са живи и здрави. Здраве! Да. За всички косочени и за малката Илианка. И Джонко кани всички косочени в тях на сбор. Да знаете. Искат кючека родопчи. Всички кючека родопчи.
човек запаля се оплака. Сиромашки кличе. Айде, гаси. Те се точки за оркестъра. Девятка, девятка, девятка. И така, следващия. Айде. Диан и Цеца, семейство Василеви, 150 евро за малката Илияка. За живи и здрави. Брата на кръстника, но той казва, продължаваме нататък. Така, следващия. Тук има хора. Нищо, нищо, има, има, аз виждам тук, има. Давай. От Красото ги весат 150 евро, да и живе здрава малката Илиянка. Живи здрави. Здраве. 50 евро от Емил. Живи здрави. Така. Тачо и Асия, 150 евро, живи и здрави за малката Илиана. Един македонско, яме дай ла. Си, си, си. Айде, по-право! Айде, по-право! Айде, по-право!
Ивана. Пожелание на оркестъра най-добрата музика. Най-добрата музика. Хайде, хайде! Thank you.